Здравейте! Днес нашия добър, клющав и очелат приятел Ники Захариев ще ни демонстрира един много готин метод, едно готино изобретение, което служи за сгъване на дрехи. То се произвежда само от картон, тиксо и това е. Няма друго. Захариев? Здравейте! За мен ще бъде удоволствие да ви демонстрирам едно изобретение, което ще ви помага да се сгъвате дрежките. Това е! Така, Ники Захариев иска да каже, че... Казах какво ще правим, се обяснявай. Първо трябва да разрежем... Това не е за слаби хора. Браво! Сега, ето трябва да кръцнеме. Да, кръцви, вратар. И сега, внимание, мързеливци, които не искате да си сгъвате дрехите, благодарение на това гениално момче, готиния Ники, и произведението на техниката, чийто създател и откривател, между впрочем, е самия той, вие ще станете свидетели на чудо. Първо и много важно, намирате един такъв кашон тип велпапе. Второ, за да получите машина от такъв кашон, трябва кашона да бъде нарязан точно на 4 части. 2 парчета с големина 72 на 25 см, едно парче с големина 72 на 35 см и едно 36 на 25 см. Когато реже съм много секси, нали? 1, 2, 3, 4. Това вече бив секс. Трепери от страст. Абе, Захариев, Чакай малко спокойно. Важното, че се действа по въпроса. След като готиният Ники Захариев успя да отреже парчетата, остава само едно – да бъдат съединени. Аре бе, Захариев, ти още ли не си го сгубил този кашон, бе, човек? Колко часа стана вече? 2 часа има ли? Аре бе, Захариев, още ли не си готов, бе, въртле? Чакай, че чукам, бе. Така, сега за реп. Добре, ти до сега да беше сганал цел гардероб с дрехи, братле. Аре бе, Захариев, аре бе, моето момче! Ето, така е добре. Аре, лепи го тук отгоре. Накрая ви остава само да видите как се използва и да лъжете, че си сгъвате дрехите сам самички. Хлъц, хлъц. Така, честна, хлъц. Хлъц. Добре, дай за тениската да покажем как действа, брат. Готови ли сте? Идва най-важният момент. Така, слагаме една тенисчица тук, братле. Така, добре, наприготи са, готов ли си? Първо едната част. Опа! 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 Браво! Браво! Айде пак, че много готово. Гледай се. Това се прилича на кюфтенце. Хлъц. И за финал да кажем, че освен гений в изобретенията, всички знаете, че готиният Ники Захариев е и страхотен певец, с който нашият екип се гордее. Нека да се потопим в неговото изкуство още веднъж. О, днес имам вече нова машина за сгъване на моите дрежки. Тра-ла-ла-ла-ла. И сега ще си сгъна новата си блузка. И така нататък, и така нататък. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.